Ciao, Peugeot. Ciao. Vai, ti tutto. Ciao. Io ho un obiettivo. Vedi, bravi. La cara si bocca. Ah, ciao. Ciao. Oh. Бърх това. Здравейте, съм Пешо, как се знаете. Тръгваме след малко към Зачавто гара Юг, да фаним рейса към София. След малко ни е рейса, да им кажа, че никога не вижда летище, тама сега ще види за първи път на камера. Стигнахме летището. Често възбиште на едното нещо, с което съм седял. Сега за терминал 6, ако сме преди, ще стигнем за Братислава. Сега 6.42, на поле да ни следва час нещо. Ние съм на автобусчето, но скачам към съвлет. Това е писта, това е асфалт, това е маркировка. Това че искам аз такова да имам. Пишете в коментарите, ако е яко. Автобус е тръгън. Това ли ни самолета? Разбира се, че не. И самолет имаме ли? Не, да. Ето, един от трите. Но тук сме. Хелло? Ще има да почакам. Окъл. Спасите ли не? Ще отвори вратата. Спаси. Полека бе шапатиш. Какъвто сбукука. Та тръгваме. Тръгваме. Йейц. Много яко, готино. Значи имам много як телефон тук предлагат. Имам даже ключи за връщане. Супер. Значи имаш ли екстра телефон? Защото там те имаш. Искаме самолети на режим. И разваляваме сега прическа. Няма сега. Мъки с урод, баски е хора. Молчам на самолета. Защо е по-лесно, брата си. Добър, добър. Нищо, ще не се виждам, след малко почвам да излитаме. Но се едва забавното. Ого, почваме. Но ние още не сме до пистоле. Епа. Сега идва бързо. Много забързваме. Ого, е много бързо. Ери, полетаме. Полетаме. Йейц. Чао, София. Глупинки. За кой че правим? Секта, човек. О, идва мъглата. Тяхме някаква турбулентна, супер всичко се лашка. Трябва чакам, трябва съм с колан. Не мога ти да меш сам до място, къде е фаза. Като се ходиш, ще стискам. A few moments later. Трети не ходите, то да лета съм. Отвратина да се удари главата, и тим път по табана ви. И не е много по-добно, то знаете. Няма колан да се вържиш. Няма колан да се вържиш там. Кажи си какво искам. Искам да снимам на игри. Снимам се на Майнкрафт. Или да снимам на някакви игри, които предложите. Мога да стримам, но заболях ушите, главата. Всичко много се плати. Прекалено много. Виждам земя. Ето е Братислава. Бас, якото братче. Това е Виена. Виена, боже, Братислава. Тати долу ни чака. С печера там, тук си пи кафенцето и си какой педал го снима сигурно. Той да го изрееш младене, сериозно. Камерата ми на вратата, значи, няма много спекаем. Тук лечи още 5 пъти по-хубаво от Софийско, само че. Но тук даже е повече екстрим. Какъв смисъл къс града е там? Що за вече бе? Града е там. Това май забравим да се ходи по летището. Да. Вече сме в Братислава, извън летището. Вас си от куча. Значи би трябвало да е някъде тук по пътя. Моля, по-хубаво е път, че не съм виждал. Какви дати е? Тук пък където влязох, не мога да излез. Ще открием пътя. Е, тук е домашно долу да излез. Това е паркинг. Сега се мъчим да излезем от летището, гигантския пътя. Готвим летището. Много сравнение с Софийското, колко хубаво. А, тук има метро? Ха. А, автобус. Кой ще плаща 5 евро, е? Дурболец. Няма плаща. Пуш. Тати, сега ще има някъде към центъра или не? Център нямаме, ще гледаш през прозорец. Лошта, ако не се нанесем, няма да наприемат в футбол. О, добре. Със много досадна, бе, тати. Жалкото, че няма да се разходим из Сърбия. Се разходим из Сърбия. Това Сърбия, бе.
Така е, бе. Ти се надясно покажеш, като ти кажат ляво. Да свика на ляво, майка ти, е, виж там, кой има надясно. Да мога да ме обърка. Просто хора, сега от Унгария, чухме едно малко ръче. Не знам как му беше името. Граница е бас почти незабележима. Няма такива пунктове като в България. Просто път се вижда старата граница, нали, от лявото му се вижда старата граница, но иначе продължаваш просто напред. Отидохме сега в един хотел тук. Малко легото и отвратително, за жалост. Сега чем към един магазин, май беше Теско, да закусим. После чем към Виена. Какво правиш, мама? Зяпам. Те ли? Да. Кой му тук? От чипс. Цениш като биловите ли? Всичко пише тук на унгарски, че ще се побърка. Това се държа на интересно кое или не знам. Локум? Яко бихме неща от магазини и ще ходим към хотела, ще я закусим. Тръгнем към Виена. С бивен ли? Не, моето, твоето, не, дай да вкарвай! Само храсти ще снимаш. Тук има едни нокбей, така. Мелници. Може да видите по целия път, насякъде има мелници на Омаки. Виж ми едно село, какъв прав път. Виж и пред къщите тревата как е покосена. Сега сме в Брукендор. Що готин магазинче, табак. Много готин магазин за тютюни. Вече сме в Виена. Не сме нашите. Близко сме. Тук ще жаят гътна майка ми от колата. Идвам, нали, тук отварям вратата рязко ти да се шумам с ней, тя ще ще западне. Вече съм бликнал на нея. Времето е много хубаво за зимата. Навънка е 10 градуса, но е сравнително топло. Времето е чисто, хубаво. Тази къв дворец чакам да ходим. Сега ще ходим твореца в Билобеде. И то стол искаш ли го оставят си? Червения. Не знам дали се побере. Искат цветни сгради. Ед бях ги видял в интернета. Близко сме до дестинацията. Значи, ето я Билобедер, бе. Билобедер? Пиши Билобедер. Да. Трасим някъде парите. Бери култи от страни. Тук има такви с бели хора. И що не ги питаш? Жалост някъде да спрем. Не знам дали ще може да разглеждам пеша. Значи градът е много хубав. Пиши е Хофбург. Ясно. Много хубав купол и на купол има някаква статуя. Да. Его дворец, император. Нещо. Тук е паркинг и нищо не мога разбера. Парк, плас, мац, флат, лиц, муц и какво? Търси място с баща ми, ходим до една машинка за паркиране, защото не мога да ме видиш това. Иначе ето го небо Стъргача, его целият център, всичките модерни сгради. И там още един, все още по-голем. Спарзалка. Граждани на Виена пред нас, Петю. Порше Панамера. Панамера, но няма да го намеря. Панамера. Паркирай го София, няма да го намеря. Сега с нощи, като прибирахме от Австрия, мисля, че не можа да си нещо от батерията на камерата падна, но града беше много хубава вечерта, всички целият светеше повече дори от Виена през нощта. Тъпто ми не можахме да обиколим Виена, аз не знам дали ви казах, не, май не го казах. Едно място да паркираш, най-ефтиното, без 17 евро за час. Сигурно щехме да платим да паркираме, да разгледам дори за час, но нямаше никакви места. И тъпото, че ако не си местен, не мога паркираш никъде. Сега след малко тръгваме да се разходим с града малко за днеска. 3 часа. Ще разходим, ще се приберем пак тук. Иде, пазете колко настроение. Сега съм на булевард Андраши. Отиваме към най-голямата патрушия в концерта. Базилика. Чем и към една голяма базилика. Еми гролица така. Едно неща така е. Сега никакви магазини са отворени, защото е празник в Унгария, принесем, ще не отворен. Утро си не така. Стигнахме до нещо като, не знам който и Колен базар. Колен базар. Най-хубавия коледен базар до най-голямата Будапештанска църква. Да, наистина е огромна. Най-големия купол. Базилика се казва църква. Много топло навън, къде ще е зима. Сега че ли отръчваш? Те никога знае голяма бишта ли къде? Вижте, са яки. Ще се издивам колко яко-яки има. Ти изглежда бази якото. А то има парзалка вътре, бази якото. Сега сме в центъра, направих си три идиотски снимки, които както винаги не излязат добре, но те е живота. Виж какво има се с пасенца, така ще излезат много добре. Стига бе, това е. Трактор.
Трактор, ресторант, бар. Нашите, не знам къде са. А, намерих. Те са пред мен. Споко. Стигнахме едно интересно място. Царския дворец. Те царския дворец с преди, който е много надалеч. Гледаме мост е пред нас. Тази той ли беше железния мост? Верижния мост. Верижния мост, железен. Първия мост въобще на Дунава. Тика на град Сечен, човек, който е финансирал моста. На граф. Не град, граф. Сега ходим към парламента. Как е настроението, бабо? Ами заради Расел Кроу. Бабо, как е настроението? Главната роля. Сега кажи сериозно как е настроението. Хорошо. Твоето тате как е? Чопка да бълък. Супер. Мамо, твоето настроение как е? Добре. И моето също като баба, хорошо. Окей, а? И стигнахме до големото площадо. И там е отпредо. Прибираме към къща, към колата, която е, да кажем, далеч. Будка. Лондон, Тюктилис. Как се прави фар? Как? Унгарския майстор прави фар. Та наистина. Питах тати, къде колата искач, няма една идея. Да носи базик. Вижте, това са най-коленния така. Камерата се на почти без батерия. А, не бе, 42%, има много батерия още. Вчера беше тъпо, че тя свърши и може да се не получи нищо. И че другия път, дай Боже не, който да обикалям Австрия, Виена най-далече, ще отида с автобус. Вече сме в колата. Ама много по-интересно е, ако не снимаш стените, а снимаш светлините на другата страна. Не, ще снимаш българското посолство. Няма да е много свето, защото българите са стиснати и пестят тока. Ей, си е българското посолство. Айде, че идва проблема. Ебрахме се от къщи, лизанци с тераса. Любим познато от миналата година. Тръжкам само мамо и тети да се качат по асансьора и се прибираме в къщи. Утре не знам какво ще правим. Сте Коледа! Преди забравяме всичко най-добре. Здравейте хора, дайте си парта на сходка. Ние сме боря от другото тяга. Баща ми е най-долу е, което почесме. Сливата фашика за постригване. Все чакам баща ми се обои. Господино! Сидахме до хексагона, т.е. площада на героите. С тропическа жега? Да бе. Заредно са пътя. Айде бе, няма ли да дойде? Баба се опаковала като за вас има. И сега пристига купата от Гренландия и стимосите. Поне 7 трябва да са, колко 7-те вожда на Унгария. Водиха 7-те унгарски племена, които завзеха Карпатската низина. То си има много голям мустак, трябва да го пръсне. Епате. Псих са яки. Мирши отвърсено. Сега отивам и към какво ще да ходим тази? Колуш център. Колуш център, добре. После включим до Икея и се прибираш от едно година навън. Някакъв мега мол. Виж колко хубаво са тина. Диги рекапоратор. И гигантско дърво. Купих си любимото шоколадово млеко. Сега сме в Макдоналд. Сега тук седем на маса до една парзалка. Хората карат кънки вътре. Не трябва да си кънки да караш. Преуби се. И го яденето, бургер с хакалки и мляко. Добре имена на улицата. Ви си го разберете. Слънцето в Унгария изгря. Те хора, добро утро. Значи, вчера ходихме, кажем до Икея. Сега, ако се чуете, какво ще правиш, ходя за хляб. Но трябва да кажа една история. Как почти си купих телефона? Вече го намери. Помощта на една жена, персонал там в Икея, те да кажа. На мен не го намерих с нея. После търси с майка ми. Майка ми, както винаги, бум, на един диван. Който е много изсулен, нали? И дай че там и телефона. Ама ще се побъркам. А, зелено. Се оглеждам за мига. О, Боже! Добре, тук какво беше? Трябва да си магазин Шпар, дед пише там. Този магазин е затворен. Сега тим до другия, който е напред. За магазина е по 20 хлебчета. Хората не ядат обикновен хляб, като България, който има никакви хлебчета. О, яко ще има 3 магазина. Пазарче. Дори тати. Има магазин тук, който всъщност си го даваме под найем. 9 квадрата. Една джинерджи, джинерджи. Сега, чехме до блок. Е, вижте стои гарата. Тате, си главната гара ли? Да, централната западна гара. Виж колко готин сграда, това е някакъв мол. Много стени гейджи, когато там изглежда на гъз, както мине. Влизаме вътре си. Тате, от тука. А, това е автогарата ли? Хайде, тате.
Ще знаеш пътя. Аз ще тръгна да се кача в влака за Виена. Ще разгледам. Пак по-добре от колата. Всичко затвориха. Ореха ни под носа с кабаната врата. Тим към Макдоналдса. Куче пълен сигурно догоре. Какъв Макдоналдс? Най-късия в Европа снимен догоре. О, тук с който Макдоналдс си бях виждал наистина. Честита на година от тук. Има малко експлозии. Тръгваме за рейс към 11 часовия път с автобус. И стигнахме до гората. Сега чакам отпуска 11 часа пътува. Кой ще си е вълмайн. Но си е тая. Тръгваме се много хора. Тигна граница с Сърбия. Още 700 км. Те са добро утро от мен. Надобно спане не бях, но нига при живота си. Чакахме на едната граница 3 часа. Заради някакви цигани на река, които имаха някакъв проблем с паспорта и други глупости. Бре, аз спирам и се качвам в рез, че ми е много 11.